Здравейте, шарчета! Аз съм Марина Караджова, а вие сте с новия епизод на Хаштаг Тато. Днес ще си говорим за това как да се грижите за новата си татуировка. Защото колкото и добър татуист да сте избрали за нея, колкото и добре да е станала тя, ако не се грижите правилно за нея, може да я превърнете в едно грозно петно. Останете до края на видеото, защото днес ще си обърнем повече внимание на най-новия метод за грижа за татуировките, който навлезна преди 4-5 години при нас, но все още не се използва във всички студия и не всеки знае за него. Съществуват много и различни варианти за грижата за татуировката по време на нейното заздравяване, но много голяма част от тях не са измислени от истински професионалисти и е под въпрос дали няма по някакъв начин да навредят на вас, на здравето ви и естествено на красотата на вашата татуировка. На тези варианти, които наистина в повечето случаи са супер абсурдни и съм ги чувала от всякакви най-различни хора, както и съм ги намирала в интернет, ще обърнем внимание в някое друго видео, за да можете да разберете за какво говоря. Но днес ще говорим за наистина правилния начин за грижа за вашата татуировка. Както знаете, всеки татуист има свои малки трикчета за грижа за татуировките, които си е доказал с годините, че са окей за него, за неговите заздравяващи татуировки и естествено за неговите клиенти. Когато ние намерим нещо, което върши работа при нас, естествено, че ще ви го препоръчаме. Съществуват два основни варианта, които татуистите, професионалните татуисти, препоръчват на своите клиенти за грижа за новата им татуировка. Първият вариант ни е познат още от 80-90-те години на миналия век и наистина със сигурност до болка ви е познат, особено ако сте имали една, две, три татуировки вече. Той представлява следното. След като вече татуистът ви е направил татуировката, ви маже с вазелин и ви увива във фолио. Казва ви да махнете фолиото след 2-3 часа, да почистите добре раната и да започнете да се грижите за нея с някакъв успокояващ крем срещу изгаряния, който може да намерите в аптеката. Но днес няма да говорим толкова много за този вариант, защото всички го знаем и то много добре. Днес искам да ви обърна по-специално внимание към новия метод за заздравяване на новите татуировки, а именно метода, с който аз работя от 3-4 години и наистина съм много по-доволна и се надявам да ви е интересно. Логиката на новия метод и това, което наистина аз смятам, че е много добро и полезно за здравето на кожата ви и естествено за добрата хигиена и за запазване на хубавите цветове на татуировката ви, гласи следното. Една рана, за да заздравее, трябва да диша и да е добре хидратирана. В този случай и по тази логика има една специална лепенка за татуировки, която се използва в някои от студията, която използвам и аз, защото наистина много повече харесвам от обикновеното фолио. И освен, че е разработена специално за татуировки и грижата за заздравяващи татуировки, тя има и свойството, след като се залепи, да пропуска достатъчно въздух, така че раната да не се задушава, а това наистина е много важно за кожата. С този метод, естествено, вече не трябва да се ползват и всякакви кремове, измислени от някой и някъде, и не трябва да купувате нищо от аптеката, на което не пише, че е специализирана козметика за татуировки. Достатъчно отдавна има производители, които се занимават с производството точно специално на козметика за татуировки и наистина, ако седнете и разгледате малко в интернет, може би от преди 10 години, има кремове за татуировки, ако не и от повече, които наистина се грижат единствено и само за заздравяването на вашата татуировка и запазване на хубавите и цветове. Много е важно да използвате точно козметика само единствено за татуировки. Тази козметика, за съжаление, не се продава в аптеките и това, което са ви казвали да купувате от аптеките е окей, но е някакъв вариант, който е може би компромисен. Аз съм много за използването на професионална козметика, специализирана за татуировки, защото тя не само заздравява по-бързо вашата рана на татуировката, но и запазва нейните цветове, така че наистина да е красива дълги години. Сега ще ви обясня как аз препоръчвам на моите клиенти вече толкова години да се грижат за своите татуировки и се надявам да ви е интересно. Имайте предвид също, че това, че вашият татуист не ви е препоръчал точно тази грижа, не означава, че той не може да работи и така нататък. Означава просто, че
Стария метод за грижа за татуировките е достатъчно добър за него и не смята, че трябва да променя по някакъв начин. Но все пак живеем в 21 век и абсолютно всичко се променя с цел подобрение на нашия живот и аз смятам, и понеже обичам да експериментирам с нови неща, смятам, че е хубаво поне да знаете за него, а пък вие ще решите как искате да се грижите за себе си, за своята кожа, своята нова татуировка и така нататък. След като вече сме привършили с направата на татуировката, почистваме добре татуировката и залепяме тази лепенка, за която ви говоря. Имайте в предвид, че ще направя видео специално само единствено за лепенката. В някои от следващите видеа ще може да разберете малко повече за нея. Препоръчвам на клиентите си да седят с тази лепенка до следващата сутрин и когато се събудят да я отлепят и да почистят раната, за да може да махнат ако има лимфи или кръв, защото се случва нормално. Татуировките все пак са някакъв вид рани. След като са почистили добре раната, им препоръчвам да се мажат с специализирана козметика за татуировки. Повечето такива кремове, освен че може да намерите в интернет, се продават и в студията за татуировки и ще направя специално видео за тях. В някои от следващите видеа чакайте специална информация за кремовете, с които аз работя и от които аз съм най-доволна, както и от останалите, които може да си купите. Хубаво е крема да не е много мазен, за да може все пак кожата да диша, а пък и да не ви се полепя по дрехите. Аз работя с една фирма, на която има и лепенки, и грижа за татуировките по време на заздравяване, както и грижа за летния сезон, за което също ще говорим много скоро в видеята. Хубаво е да се мажете през 2-3 часа, за да сменяте крема. Тоест, намазвате се сега, минават няколко часа, почиствате отново раната и отново мажете. Аз препоръчвам на клиентите си като цяло, когато са на работа и нямат време да си мият ръцете и всякакви други неща толкова много, да използват поне един антибактериален гел за ръцете си и да почистят раната си с мокра кърпичка. На 3-4 ден по мократа кърпичка ще почнат да падат едни черни нещица като първо. Това означава, че татуировката ви се бели и няма абсолютно нищо страшно, това е нормално. Пада старата кожа, която е разранена и умъртвена от татуирането и отдолу се показва новата кожа, която е заздравила раната. Продължавате да мажете, докато татуировката не спре да се бели. Това е между 7 и 10 ден, в зависимост от това точно как се грижите за татуировката си, колко често я мажете и колко често я хидратирате. Много е важно да знаете, че наистина едно от най-важните неща е татуировката ви да диша, за да заздравее правилно. Естествено, през зимния период малко по-трудно заздравяват раните, отколкото през летния период, защото лятото е по-топло, пием повече течности и самата кожа диша много повече. Така че, да, не е проблем да си правите татуировки и лятото, но за това ще говорим в друго видео. Имайте в предвид пак, че една грижа за татуировката не е кой знае колко сложна. Бършете и мажете през няколко часа, докато не спре татуировката да се бели. Когато спре да се бели, значи е заздравяла и няма вече от какво да се притеснявате. Има вариации, в които може татуиста да ви каже, че не трябва да се къпете или да не седите много дълго в банята и да, може би е така наистина, но в новия метод за заздравяване на татуировките няма проблем по никакъв начин с вашето къпане в баня, имам предвид. Нямам предвид в басейни, в сауни да влизате, такива неща не трябва да правите наистина. Но за банята няма проблем да си хвърляте по един душ, когато си пожелаете. Естествено, само трябва да внимавате да не търкате с гъби, ако ползвате естествено своята татуировка, докато не е заздравяла, защото по някакъв начин може да я нараните. Така и през ежедневието си гледайте татуировките наистина да не се трият в разни неща, защото много лесно може да се наранят, а това може да предизвика някакви аномалии в красотата на вашата татуировка. И най-важното нещо – не пропускайте мазане, защото татуировката ви може да остане суха, а ако остане суха, може да хване коричка. Коричката действа като гъба на боята, боята попива в нея и пада заедно с нея и след това ще трябва от коригиране. От коригирането в студията за татуировки не е безплатно, защото, повярвайте ми, няма татуист, който да не може да разбере дали добре сте се грижили за раната си или не сте се грижили добре. Има голяма разлика, ако ви падне боя от неправилно татуиране и ако ви падне боя от неправилна грижа. А грижата все пак, не забравяйте, е единствено и само ваша.
Татуистът по никакъв начин не носи отговорност за това вие как ще се погрижите за своята татуировка. Надявам се да сте ме разбрали и нека да повторим. След като се отлепи лепенката на сутринта, се почиства добре раната и се започва да се маже с специализирана козметика за татуировки, крем за заздравяване на нови татуировки. Татуировките всеки път преди да се намажат, внимателно се избърсват, може и с мокра кърпичка. Аз така препоръчвам на моите клиенти, аз така се грижа за моите татуировки. След като добре почистите с мократа кърпичка, започвате да мажете. Крема се втрива хубаво и гледайте да го втриете навсякъде и да не пропуснете някъде някое детайлче на татуировката си. Това се прави през 2-3 часа. Скъпането няма никакъв проблем, само гледайте да не се търкате с гъби, с някакви такива неща, които по някакъв начин може да наранят вашата кожа, както по време на баня, така и по принцип през деня. Гледайте да не се трият татуировките ви в някакви тъкани или по-груби неща, които могат по някакъв начин да наранят вашата кожа, защото от това също може да хванете коричка и също може да направите някакъв проблем на татуировката си. Както казах, може да се къпете, стига след това веднага пак да се намажете. И не забравяйте татуировката си суха, защото ако оставите суха, ще хване коричка. Коричката действа като гъба на боята, боята побива в коричката и пада заедно с нея. И това не е много красиво и не изглежда изобщо добре. Надявам се това видео да ви е било полезно и вие решете как да продължавате да се грижите за новите си татуировки. Пак казвам, кремовете за татуировки не се предлагат, за съжаление, все още в обикновените аптеки. Може да ги купите само онлайн или от специализирани студия за татуировки, които работят с тях, естествено. И отново отбелязвам, това, че вие не се грижите по този начин за татуировката си, а по някакъв друг, който е казал вашия татуист, няма нищо лошо. Всеки татуист работи по различен начин, в зависимост от това какво е видял за себе си, че работи и за неговите клиенти спрямо материалите, с които работи. В следващото видео ще се опитам да ви покажа лепенката и да ви обясня повече за нея, защото освен, че може да се увива татуировката с нея за една вечер, има вариант, в който да можете да гледате татуировката си само с лепенки, така че чакайте ме следващата сряда тук, точно в 18:30. Ако ви е харесало видеото, дайте му палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Може да ме последвате и в социалните мрежи, линкове има отдолу в описанието. Чао от мен и до скоро!